Шоколадовата терапия за тяло е истинско удоволствие за сетивата, което съчетава приятен аромат, релаксиращи свойства и благотворно въздействие върху кожата. Ето някои от основните й предимства. Интензивна хидратация. Какаото е богато на масла и хранителни вещества, които проникват в дълбочина, увлажняват кожата и подобряват нейната еластичност. Антиоксидантна защита. Шоколадът съдържа флавоноиди и други антиоксиданти, които помагат в борбата с свободните радикали, забавят процесите на стареене и поддържат кожата поздрава. Подобряване на настроението. Ароматът на шоколад стимулира производството на ендорфини, хормоните на щастието, което води до усещане за релаксация и добро настроение. Подхранване и омекотяване на кожата. Благодарение на естествените масла в какаото, кожата става копринено мека и подхранена. Релаксиращ ефект. Масажът с шоколад и какаово масло намалява стреса и напрежението, като същевременно отпуска мускулите и ума. Луксозно изживяване. Шоколадовата терапия е истински ритуал за глезене, който предлага уникална сетивна наслада и усещане за бягство от ежедневието. Ако търсите начин да комбинирате грижата за кожата с момент на релакс и удоволствие, шоколадовата терапия е чудесен избор, който ще поглези тялото и духа ви.